Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Искам да ви кажа, ние не сме на концерт, ние сме празник. Исус само заради мен умря, не възкръсна и заради тебе. Искам да дойдете отпреде. Всички, които обичате да танцувате, елате отпред. Не стойте настрани, само да гледате танцорите. Елате отпред. Елате отпред. Тай младежи, там не сте за фото. Елате. После ще има представление. Хайде, елате всички. Просто ние празнуваме, че Той възкръсна. Всеки, който желая, елате отпред, заедно да танцуваме, да величаеме Бога. Алелуя! Алелуя! Айде! Има ли още? Елате! Алелуя! Царство слава за Христос Исуса! Айде! Радост пея за тебе, аз създавам се в теб. По всяко време ще те хваля, о Исусе, ти си свет. Всяка грижа, аз предавам и на тебе. Уповавам, свет си ти, съм винаги. Запейте всички, запейте този час. Бог се грижи за нас, уповавайте на Него. Запейте всички, запейте този час. Бог се грижи за нас, уповавайте на Него. Алелуя! Издигам Исуса! Радост пея за тебе, наслаждавам се в теб. По всяко време ще те хваля, о Исусе, ти си смен. Всяка грижа, аз предавам и на тебе. Уповавам, смен си ти,
за винаги. Запейте всички, запейте този час, Бог се грижи за вас, уповавайте на Него. Запейте всички, запейте в този час, Бог се грижи за вас, уповавайте на Него. Исус само тук е, преминавам, вей хвали нам. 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 Халелуя! Издигам Исуса, който го внесе. Sarodavitame kaloshanas, akaname kagilavas. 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 Sarodavitame kaloshanas. Isus samo tuq e, pregilama, vej hvali nam. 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 Halleluja! Tuke gilamam, tutme khalinam. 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 Радост пея за тебе, наслаждавам се в теб. По всяко време ще те хваля, о Исусе, ти си сме, всяка грижа аз предавам и на тебе. Уповавам ме си ти за винаги. Запейте всички, запейте този час, Бог се грижи за нас, уповавайте на Него. Запейте всички, запейте този час, Бог се грижи за вас, уповавайте на Него. О, помни на Него, защото радостта в Господа е наша сила. И в Библията се пише: противете се на дявола и той се бяга от вас. Как когато ти се радваш, защото Христос възкресе. Халелуя! Исус само тук е, ме гилявам, кай хвали
gilabas Sarudavita me kaloshanas Hey! Akana me kagilabas Sarudavita me kaloshanas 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 Jesus samotuke megilama kay pahinga Jesus samotuke megilama kay pahinga Diavola cu atât de cali și stile Gospoda. Aleluia! Salvodarnos y non tu te ves Cai to duhosa mancă stia Cai to ni sarmana muglan Acum vina ghimanța stia Salvodarnos y non tu te ves Cai to duhosa mancă stia Cai tu ni sarmana muglan Cai tu vina ghimanța stia Junto a cara mereghina Sarfalina un vetoro amar Junto vasos pensar gilaba Namangani sa pestivina Junto a cara mereghina Sarfalina un vetoro amar Junto vasos pensar gilaba Namangani sa pestivina Aleluia! Oh, Santo, Santo, Senhor! Precioso Pitocito, né? Ai, desiste que já me ganhei
от Него сме избрани, радостта му сме призвани. Хайде всички жадни гладни, на трапеза Бог ни кани. И от Него сме избрани, радостта му сме призвани. Хей, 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 хей! Хайде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Хайде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Нова песен ни е пеем, нов живот с теб живеем, ново вино да налеем, чашите да разгулеем. Нова песен ни е пеем, нов живот с теб живеем, ново вино да налеем, чашите да разгулеем. Айде всички заедно! Хей, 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 хей! Айде да се събереме, Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Айде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Айде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Айде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Hey, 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 hey! Хайде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Хайде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Хайде да се събереме, на Бога слава да дадеме. Заслужава да го хвали, колко чудеса направи. Как ще хвалим Бога? Хайде да го пляскаме силно за Исус, да го благославяме. Още издигаме. Издигаме. Боже, ние те издигаме и те благодариме. Ще продължаваме да хвалиме Бога. Аз искам баща ми да ви поздрави. Татко, ела да поздравиш хората. Той да ви поздрави. Бог го държи. Той е вече на 83 години. И той е основата на християнската вяра. Слава Богу, че той все още е жив. И искам с това той да ви насърчи всички, които сте тук. Алелуя! И аз се чудя, кой виждам? Значи вие много обичате Бога. Вие много обичате Исус. Виждам всичките обичате Исуса. А Исус повече ме обича. Затова Исус каза, ето аз отивам преди вас. Защо, Господи? За да приготвям място. Къде пак ще дойда. Ще ви вземам те, където ще бъда аз и вие с мен там. Исус възкръсна и ние ще възкръснем. Исус отиде в вечността, в рая и ние ще отидем в рая. Исус царува и ние ще царуваме. Радвайте се и пак ще ви кажа, радвайте се.
Радостта на Бога е вашата сила. Радвайте се! Алелуя. Ай, някой да ми снима с баща ми тук. Тук е момента, цялото ни... Ела, татко, къде е дъщеря ти? Дай дъщеря ти. Ние сме тук, Пето, ела Йосип. 5 поколения, ела Йосип и ти. Знаете ли, че ние сме тук 5 поколения? Ела, сега ще дойде моята внучка. Вече аз не съм дядо, аз съм прадядо. Аз съм прадядо. Ела Йосип. Да. Да. Сега в момента тук сме ние 5 поколения. Значи Йосип е дядо на Сара, на Сарая, дядо. Аз съм дядо на Афизето, прадядо, а баща ми е прадядо. 5 поколения. Дай дълголетие и живота ми. Нека расте, порасте, Господи. Да бъде от другите, които са помазани. Господи, като Рут. Господи, като Естир да бъде. Молим ти се, в името ти пода. Ти си ни обещал, Господи, че моето поколение ще владеят света, като Айроновото поколение. Благодарим ти, Исусе, защото ти ни родиш, ти си истинен. Молим ти се, поможи това детенце. През всички на живота му да не докосне полето в нея. Нека расте, порасте твоята ръка. Нека да кажем всички амин. Алелуя! Да хвалим Бога отново, да величаваме Исус. Колко хора имате живи родители? Дигайте ръка. Имаш и жив родител. Обичай го! Ще дойде време си прибереш, ще е късно. Бог те благослови, татко. Айде, хвалиме Бога, хвалиме. Искам да питам колко гости има. От Елина, къде сте? Елина, Кръст, Бузовград, Ведрари. Има ли други гости? Айде, хвалим Бога. Шейново. Айде, Копринка. Айде, стигаме Исус. Великодел си на дева, мощно си на ново, не само тук е дева, медал. Буквално си мангето са. Великодел си на дева, мощно си на ново, не само тук е дева, медал. Буквално си мангето са. Тука хвалина, тука славина, ай моро мой имена, ай дева, Кои избави нещо помъжи, неповторимо, както сега. Тука хвалина, тука славина, ай моро мой имена, ай дева, Кои избави нещо помъжи, неповторимо, както сега. Великодел си на дева, мощно синя, много и само тук е дева, дева. Отвънко си мъгнито са. Тука славина, ай моро мой вина, и дева керво. Кои славине, сумо мъжине, неповторимо, както синя. Sabina, ay moro voy vina y te voy querendo. Tu избавines, tu помощines, te повторимо. Валерий, внимание!
Mesih Hadi. geldi. Kalbimize sevinç verdi, yüreğimize Mesih geldi. Kalbimize sevinç verdi, yüreğimize. O zaman Mesih dolduracak. Kalbini sevgi. O zaman Mesih dolduracak. Kalbini sevgi. Geliver. Дай ще помоля всички да играем и да се радваме, всички се радваме. Това не е един празник на всички на хорото, Това е Божие хоро. Yüreğini sevgi. Eski Marino Neski. Oynar Rabbinin önünde, görsün o da seni. Oynar Rabbinin önünde, görsün o da seni. O zaman Mesih dolduracak kalbini sevgi. O zaman Mesih dolduracak kalbini sevgi. Geliver, İsa'ya geliver, doldursun yüreğini sevgi. Geliver, İsa'ya geliver, doldursun yüreğini sevgi. Amarodem, haremune ostilo. Amarodem, haremune ostilo. Amarodem, daremole ostilo. Amarodem, daremole ostilo. Sava tu che bella, sava, sava tu che bella, sava. Daj namen, samo selo se pukajva, daj namen. Sama reka da mi kazva, daj namen. Samo selo se pukajva, daj namen. Daj namen. Novo vino senti duše, daj namen. Hasta se napija duše, daj namen. Novo vino senti duše, daj namen. Hasta se napija duše, daj namen. O devema vino saramen je, amare besan je. Laboratoro vocordas, amare besan je. O devema vino saramen je, amare besan je. Laboratoro vocordas, amare besan je. Sava, aleluia. Sava, aleluia. Sava, aleluia. Sava, aleluia. Let's get. Нека да продължава хвалението. А докато върви хвалението, ние може да се покланяме на нашия Бог
чрез нашето отдаване. Готови ли сме да даваме с радост? Бог Отец даде Сина си с радост. От любов го направи, защото Писанието казва, защото Бог толкова обикна света, че даде своя възлюбен Син, за да не погине нито един, който вярва в Него, да има вечен живот. Нека да даваме с любов. Готови ли сме, църква, да даваме с любов? Халелуя! Нека нашето даване бъде с любов. Бъдете благословени, Господ да ви благослови. Това е нашето поклонение. Нека се покланяме на Бога. Хвалението нека да върви. Халелуя! Алелуя! Sama sama, Alleluia. Sama sama, Alleluia. Sama sama, Alleluia. Aleluia, apenas Ederle se falina, Aleluia, apenas ederle se falina, Alleluia capena. Ederle se falina, Alleluia capena. Ederle se falina. Isuse, se pega, za tebe, samo za tebe. Isuse, Isuse, se pega, za tebe, samo za tebe. Винаги си бил за ден отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат те сега. Обичам те, Исус, за теб повтея. Винаги си бил за мен отворена врата и чакаш ме да мина аз през нея. Сърцето ми, душата ми обичат те сега. Обичам те, Исус, за теб повтея. Isuse, Isuse, se pega za tebe, samo za tebe. Isuse, Isuse, se pega za tebe, samo za tebe. Cielo metti cerca e deve essere marina, sa si vendina sa me, la gosnovina sa me. Cielo metti cerca e deve essere marina, sa si vendina me, te la gosnovina me. Slava, slava tu che della slava, вечна слава. Слава, слава tu che della slava, вечна слава. Слава, слава tu che della slava, вечна слава. Слава, слава tu che della slava. Алелуя! Айде да пляскаме силно, силно още. Благославяме Бога. Благославяме това, че може да сеем семена в Божието царство. И винаги Бог никога не ни остава дължник. Той винаги ни благославя. Аз спомня службите пред блока тук всяка вечер. И всяка вечер се давали дарения. Имаше хора, продаваха сливи, череш, различни плодове. Се давали дарения. Блока беше мизерен. И имаше заповед да бъде съборен блока. Но аз знам, когато човек в Бога се радва, когато Бога се радваш и дава с вяра, Бог е този, който има сила всичко да променя, понеже това е Неговото Слово, това е Неговата воля, това е Неговото естество, който дава. И така Бог ни закъсня, Той изпълни обещанията и днес ние имаме един красив блок Кармен, който е благословен. Радвате ли се? Най-лесно да се събори, но Бог ни позволи, Той зарадва, имаме красив блок, дори нашите хора са работили, правителството Бог докосна, те ни помогнаха,
между да бъдат строги към нас, останаха благи, защото това е Божия работа. Не спирайте това, което Бог е дал, винаги давайте, винаги обичайте, винаги хвалете Бога и му благодарете. Искам да питам нещо, един въпрос. Искаш да даваш дар. Най-старата жена, тя е по-голяма от баща ми. На колко си години? 85. 85, 90. Бог да ти благослови, дава дарение. Слава на Бога. Тя е най-старата жена. Тя е по-стара от баща ми. Само тя е по-възрастна. Бог да те благослови. Виж така, гледаш, говориш, чуваш и ходиш. Слава на Бога. Аз имам един въпрос да питам. Ако днес идва край на света, нали знаете, че има войни, земетресения, болести неочаквани. Нали знаете, че не имаме край. Всяка година, като имаме такива празници, една част ги няма. Погребваме ги. Не знам кой ще стане до година. Кои хора ще останат живи и кой ще се прибере на небето. Моя въпрос е към тебе. Ако Бог днеска идва в живота ти, че е смърт или нещо се случва, искам да те питам, ти готов ли си с Исуса Христа да се срещаш? Ако идва Господ, искам да дигаш ръка, без да те е срам. Ако идва Господ, ти ли умираш? Готов ли си да го видиш? Да кажеш, ето ме, Исус, ето ме, ето ме, ето ме, ето ме. Добре, аз искам да се помолиме с една молитва. Боже, това е Твой народ. Независимо дали има бедност, ние имаме богат баща. Вярваме, че ние ще имаме законна махала, законни къщи. Ти спаси този блок и го направи красив, хубав, топъл, уютен. Дори има слова от Твоето Слово тук, Боже. Аз вярвам да благославяш и махалата ни. Айде да протягаме ръка към махалата ни. Ние вярваме да имаме законни къщи с документи, законни бизнеси с натурални актове, да бъдем легални пред държавата, да си плащаме данъци, сметки, такса смет, да бъдем равнопоставени. Пред Тебе сме равни, но нека бъдем пред държавата, защото ние сме Твои деца. Благослови народа ни с това, което Ти си обещал. Издигаме Те, Господи, на това място. Така страната ни благослови България, да има мир и правда, и градоначалника, и всичките ни пастори и служители. Ние Те издигаме и Те благославяме в този ден. Да казваме всички заедно амин. Алелуя. Искам да поздравя лично, тук е Енчо, някъде видях, да поздравим Енчо. Той е един от моите помощници, помага. Максим, там е някъде Максим. Да го поздравяваме, всички дякони служители, които помагате от крън, от денина. Бог да ви благослови. Всичките да сте насърчени. Това, което прави Бог, вярвам до край да завърши. Добре, искам да дигаме ръка, да каним Исус. Да дигаме ръце. Да дигаме ръце. Да кажем, Боже, аз Ти благодаря, че Ти от любов даде Твоят Син Исус Христос. Той умря на кръста заради мене. Беше погребан, но на третия ден Исус възкръсна. Този ден аз приемам и вярвам, че Исус Христос е Месията, че Той е Бог. И аз желая Ти да ми даваш ново сърце и нов живот. Прости ми греховете и от този ден аз съм Твой и Ти си мой. Святи Душе, изпълни ме и пази ме да не се провалям до края на живота си, на Тебе да служа и един ден, покажи небето, един ден с Тебе да се види. Обичам Те, Господи, обичам Те. Моля да прегърнеш някой до Тебе. Да, ще дойде. Къде е тя? Къде е тя? Се молим да дойде. Алилуя! Алилуя! Знаете, че Йовка беше на умиране. Бог я върна. Много тежко беше Йовка болна. Бог подари я. Зика подари.
Много още хора, които сте минали трудности, Бог ви подари да ви имаме, да продължавате да живеете. Да, Бог и теб да благослови тази майка, прабаба. Алелуя, алелуя, величаеме те, Боже, величаеме те. Както издигаме и града ни, издигаме Казмера, старите лоза, Балъка, издигаме града ни. Ти си добър и верен, който ни благославаш. Ние благославяме и Селима от Ведрари, които са дошли. Няма го пастора, но ти си тук пастора. И вярваме, че ти правиш прекрасни неща. Аз отивам към Йовка, че тя не може да ходи. Айде само да протягаме ръка на Йовка. И която жена прекара изцеление, елате да се молим заедно. Която сестра мина изцеление, ела заедно да се молим за Йовка. Който мина изцеление, ела отпред. Здравей! Исус възкръсна. Да, наистина възкръсна в сърцето ти. Добре, коя жена усети мина изцеление да дойде да ми помага? Има ли такива жени, които Бог ви изцели? Елате тук. Да, ела. Кой друг получи изцеление? Ела, айде. Браво, браво, елате, елате, елате. Елате, протягайте ръка, елате. Да, и за тебе се радваме, за твоето здраве. Днеска си жива и щастлива. С снахата и както ти крепи само Бог. Айде да протягаме на Йовка. Протягаме ръка на Йовка. Алелуя! Татко, благодарим и ти. И стигаме Йовка пред тебе, живота, здравето на Йовка. Ти си добрият Господ, нашия Спасител и Целител. Вярваме да не остане корен от този израстък в тялото й. Да бъде съвършено здрава и царена от всяка болка и болест и заболяване. Да не се появи повече този израстък. Пази нея, мъжа и децата й да са щастливи и благословени. Ти си добрият Господ, нашия Спасител. Ние ти благодариме. Алелуя! Има ли други болни? Искаме да се молим за вас, ако някой има, преди да продължаваме. Има ли болни? Зика, къде е Зика? Дай да дойде Зика. Спокойно, този пласи ме измете ли 2 часа? Да ни е приятно. Виж как си хубава. Стана на Бога, ела, заповядай. Айде да се молим за... Тя е служителка. Айде да се молим за Зика. Айде, сестрите. Боже, благодарим. Издигаме и Зика, Боже, пред Тебе. Издигаме и нея за здраве, за изцеление. Да изсъхне всеки корен на заболяване, да дойде изцеление, съвършено изцеление. В името на Исус, в името на Исус. Днеска имаме помощници, жени, изцеление, здраве върху Тебе. Бъди да живееш дълъг благословен живот. Амин. Ай сега обърнете се към мене. Още една сестра има. Бог ми направи голямо чудо. С моя крак щяха да ми отрежат целия крак. Сложиха ми прицеса. Благодаря на Бога. Ето ме, при Бога съм. Алелуя! Айде за Тебе молитва. И за Тебе молитва. Алелуя! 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 Има ли още болни? Има ли болни? Не само Бог употребява пасторите. Вас употребява. Чрез вас Исус изцелява. Чрез вас Той пророкува. Чрез вас Той освобождава. Това е съжалението. Не само пасторите Бог да употреби, а всички, които са повярвали. Алелуя! Слава Богу, че от тъжа има също хора. Има ли болни? Къде е това момче с бъбръците? Дай го тук да дойде. Айде, ела, водете го. Има ли сили? Айде, ела. Ай се молим за това момче. Този път искам мъже да дойдат. Братя, които сте изцелени, елате отпред. Ако Бог ти изцели, брат, ела отпред да ми помагаш. Всеки, който получи изцеление от братята, елате тук. Защото кой получи изцеление, знае. Ай за теб молитва. Ти получи изцеление. Моли се. Кой още получи изцеление?
от мъже, братя, елате отпред да се молиме заедно. Халелуя! Халелуя! Аз получих, аз от COVID умирах, Бог ме върна. Тамам умирах, Бог ме върна. Халелуя! Боже, благодарим, осъпти и цели, и цели, и цели бъбръците, и цели. Халелуя! Халелуя! И цели, и цели, и цели, и цели. Айде пеем още една песен и се молим за хора, които употребяват дрога, алкохол, разврат, да дойде свобода, да дигаме ръце, да дойде свобода. Ти си нашата помощ, призоваваме свобода за всеки, който употребява. Човек употребява дрога, когато няма мир. Когато нямаш мир и търсиш мира, спокойството в дрогата, в алкохола. Знаете ли кои хора най-много прелюбодействат? Които винаги търсят секс извън семейството, който вътре е празен. Той търси по този начин радост извън семейството, да има сексуална връзка и накрая това му става като Бог. Затова Бог да те освободи. Ти имаш ли мир, ще бъде свят мъж, ще бъде свята жена, но нямаш ли мир, ти ще прелюбодействаш. Дори на църква да идваш, пак ще прелюбодействаш, защото сърцето ти е празно, но когато сърцето ти е пълно с Бога, ще бъдеш верен и верна жена. Боже, това призоваваме, да дойде святост между народа ни, чисти святи мъже и жени сме, освободени от дрога, от алкохол, от разврат, от бой, да не се биеме, от хазарти, но да бъдем пълни с Твоята любов, Боже. Халелуя! Пеем песен. Заради нас дойде на този свят да пострада. Заради нас дойде на този свят да умре. С кръвта си Той плати цената на Твоята душа. Изкупи ме. Тази песен е 30 годишна. Който я знае, нека пее с нас. Заради нас дойде на този свят да пострада. Заради нас дойде на този свят да умре. С кръвта си Той плати цената на Твоята душа. Изкупи ме от силата на ада. Обичам Го. Обичаме те. Кажи на Бога, че го обичаш. На глас кажи: обичам те. Обичам те, обичам те, Исус, обичам те. Която те с Исус за толкова с време свърза. Казах ти, че Той е моя Бог. Обичам Го и вечно Него аз ще славя. Защо Исус умря? Кажи ми ти, защо на кръста Той пострада. Казах ти, че Той умря за вас. За любовта, която всеки ден ни дава. Заради нас дойде. И заради нас умря. На този свят. Беше погребан и възкръсна. Заради нас. Дори го направи заедно с нас. Ти се разпна стария човек на кръста. Бяхме с Тебе погребани и на третия ден ние възкръснахме за нов живот. Изкупи ме Алелуя! от силата на ада. Заради нас дойде на този свят да пострада. Заради нас дойде на този свят да умре. С кръвта си Той плати цената на Твоята душа. Изкупи ме от силата на ада. Обичам Го. Давам му сърцето си. Алелуя! Даваме Те себе си, Боже.
живота Алелуя. си пред Него задам. Сега щастливи си ти, щастливи сме. Щастливи сме, сега с нас Исус се радва. Заради нас дойде на този свят да пострада, заради нас дойде на този свят да умре. С кръвта си Той плати цената на Твоята душа. Изкупи ме от силата на ада. Заради нас дойде на този свят Алелуя, да алелуя, пострада. величаем Те, Заради нас величаем Те, Господи, дойде на величаем Те. този свят да И благодарим, умре. С кръвта си Той плати цената на Твоята душа. Изкупи те от силата на ада. А да ръкопляскаме за Исус силно. Искам да ти кажа, когато твоето сърце е пълно с Бога, когато си пълен с Бога, животът ти е прекрасен на земята, знай, че живееш за съдбата, която Бог има за теб. Ако имаш този ден много нужди, твоята най-голяма нужда е да бъде изпълнен с Бога. Пълнен ли с Бога, мъдрост ще има, здраво семейство ще има, здраве, финанси, свобода, свято ще имаш. Зато Бог ни новоражда и Той след това ни изпълва. Бог да ви благослови. Искам да поздравя Гено от Стара Загора, Амети тук, един наш стар служител с децата си, неговия син Диан, той е известен в музиката в София и те са тук, много ценим и благодарим. Алелуя! Колко хора вярвахте, че ние бяхме с него на кръста, пише. Са погребани с него и той ни се възкреси с него да сме в небесните места. Добре, ще почваме танците вече. И се служба всички деца в църквата, тази всички деца. Има много подаръци за всички деца. За 15 минути ще ги раздаваме. Но сега искам да има място да танцуват всички, които без да пушите. Ако Бога почиташ, няма да пушиш след служба, най-добре да се откажеш. Бог да те освободи. Да. Ай, велосипеда, моето момиче, пуши ще я караш. Добре, гледаме както сме, да може да ги гледаме всичките. Иначе... Wielka Boski, Wielkiestok, Mirodowczyk. Zdrowie. Pogodna, zdrawa. I Иван Косас новия здраве актив с Бил. А да ги чуваме.
а да ги поздравиме всичките, да ръкопляскаме. Това е нов танц за първи път, нещо ново. Обаче един метър назад да даваме, можем ли? Свиваме кръга, става опасно. Тук децата, бутия на тях, децата ще правят на етапи проблеми. Татко отзад да снима. Готови ли сте вече? Имате ли още танц? Свиваме кръга назад, молеки, да гледаме отзад, не може да гледа никой. Ето ги бе, не са далече, да бе назад.
Айде ги поздравим всичките. Добре, стойте така. Наново пускаме тази песен. Може отново да се пуска. Отново, без първия ред. Първия ред е назад. Елате първия ред, без първия ред. Без първия ред. Елате първия ред. Без първия ред. Айде граят сега малките. Айде. И този ден се събудих и съм жив. За милостта ти дори не благодарих. Любовта ти аз дори не ценя. Аз забравям, че на теб всичко държа. Зарад мен бе чуван, бе зарад мен охулен, бе зарад мен измъчван, бе Исус. Зарад мен подигран с биран и прикован на краста на Исус. Прости ми. Направихме втори път само заради тях, за да може да ги видите всички, защото първи ред бяха големите. Айде! Кой ще каже Христос възкресе? Исус Исус възкресе! Ще каже. Исус възкресе! Кой души? Исус Христос! Амин. Исус възкресе! Исус възкресе! Айде да правим нас за големите. Ще може ли? Айде големите. Айде. Правете местенце. Айде. Готови ли сте? Айде. Алелуя, да ръкопляскаме! Исус, заслужаваш! Voice of many waters, song of heaven's throne, louder than the thunder, make your glory Да ръкопляскаме! Това песен е много силна! Исус, от главата от Юда.
След това. Айде. Готови. Искам зъби да видя. Искам да се смеете, деца. Смейте се, смейте се. Зъби. Така. Ти. Питам се защо живота е сложен, толкова сложен и може дали когато пътят е невъзможен, защото ти си когато никой друг не е домен. Даш ми онази сила да повярвам, че съм променен и казвам ти може. Казаха ми се опитвай, не може, но ето че може. Ти си с мен и без крила, ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя, ти си с мен и да продължа, ти си с мен и без крила, ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя, ти си с мен и да продължа, ако ти си с мен. Ако ти си с мен, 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 може. Питам се защо живота е сложен, толкова сложен и може. Дали когато пътят е невъзможен, защото ти си там, когато никой друг не е до мен. Даш ми онази сила да повярвам, че съм променен и казвам ти може. Казваха ми се опитвай, не може, но ето че може. Ти си с мен и без крила, ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя, ти си с мен и да продължа, ти си с мен и без крила, ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя, ти си с мен и да продължа, ако ти си с мен, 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 ако ти си с мен. Животът ми е приказка, която сътвори свидетелство, че вярата премества планини. Животът ми е приказка, която пишеш ти, свидетелство, че само вярата ще ни спаси. Ако ти си с мен, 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 ако ти си с мен. Алелуя! Кой ще каже Христос възкресе? Исус възкръсна! Възкръсна! Исус възкръсна! Истина възкръсна. Айде, деца, влизайте сега. Големите ги върнах. Елате големите, играете отново. Ай, само големите, защото ви върнах. Боже, питам се защо живота е сложен, толкова сложен и Боже, дали когато пътят е невъзможен, защото ти си там, когато никой друг не е до мен. Даваш ми онази сила да повярвам, че съм променен и казвам ти Боже. Казваха не се опитвай, не може, но ето че може. Ако ти си с мен и без крила, ако ти си с мен, мога да летя, ако ти си с мен, мога да простя, ако ти си с мен и да продължа, ако ти си с мен и без крила, ако ти си с мен, мога да летя, ако ти
Мога да простя и да продължа, ако ти си с мен. Ако ти си с мен, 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 ако ти си с мен. О, Боже, питам се защо живота е сложен, толкова сложен. И Боже, дали когато пътят е невъзможен, е невъзможен, защото ти си там, когато никой друг не е до мен. Даваш ми онази сила да повярвам, че съм променен. И казвам ти, Боже, казваха не се опитвай, не може, но ето че може. Ти си с мен, И без крила ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя ти си с мен, и да продължа. ти си с мен, И без крила ти си с мен, мога да летя, ти си с мен, мога да простя ти си с мен. и да продължа, ако ти си с мен. Алилуя. Айде, Бог да ви благослови. Втори път за вас направихме. Заповядайте. Ще играете още една групичка. Големи жени. Айде. Айде. Още искаше някой да играе, обаче музика намерете да играете. Нали, който може да пуска музика. Айде, големите! Айде, давайте! Tu che gilaba beva me, tu sapirava sa, e ma non sceglie deva, tu che capenava me, tu che gilaba beva me, tu sapirava sa, e ma non sceglie deva, tu che capenava, di che na tu me, shune na tu me, o celo dunja. Викинал ту мен, магела ту мен, овподел по вас. Дикена ту ме, шунена ту ме, от цело дуня. Викинал ту мен, магела ту мен, овподел по вас. Прастав ме, винаги дева, тут вечно ме следрина, тека устоина ме, карихто тека прастав ме, винаги дева, тут вечно ме следрина, тека устоина, дикена ту ме, шунена ту ме, от цело дуняс, викинал ту мен, магела ту мен, овподел по вас. Дикена ту ме, шунена ту ме, от цело дуня. Викинал ту мен, магела ту мен, овподел по вас.
викинато ме от целото нас. Викинато мен, магелато мен, овподел по вас. Викинато ме, шуненато ме от целото нас. Викинато мен, магелато мен, овподел по вас. Добре. Значи можете, декември месец ги чакам. Бог винаги и никога не е заед, като се обаждате вие. Бог каза да. И вие ще кажете да, за месец декември. Добре. Айде! Жените, големите жени, и вие играете. То не е всеки ден празник. Айде, готови ли сте? O yaşıyor, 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 o yaşıyor. Rabbi sayes gürküla sonsuz mutluluğu yaşamsalar. Rabbi sayes gürküla sonsuz mutluluğu yaşamsalar. O seviyor beni, o seviyor beni ve seni, o seviyor hepimizi, o seviyor, o seviyor, o seviyor, o seviyor, o seviyor. Алелуя, алелуя, търкопляскаме за добрия Господ. Не пожалей себе си, дадай себе си. Изкупи ни и направи свои деца. O geliyor, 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 o geliyor. Rabbi sayes gürküla sonsuz mutluluğu yaşamsalar. Rabbi sayes gürküla sonsuz mutluluğu yaşamsalar. Maranata, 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 Maranata. Алелуя, търкопляскаме. Наистина възкръсна. Наистина възкръсна. Сега последно. Бог да ви пази, да ви благослови. Божията възкресенски сила да съживи там, където сте мъртви. Ако сте слаби, Бог ще ви дава сила. Сега един и половина всички деца пред църквата ще даме на всички подаръци. Има ли някой да играе танци? Тук искаше едно момиченце да играе. От Търничене. Къде е тя? Добре. Един и половина при църквата. До вечера пак продължаваме. Всички деца при църквата един и половина да ви раздаваме подаръци. Благословен ден. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Jungle.